Селце насам, ще ма върта и тъй. Айде! Сега ще си поживеем селски живот. Време е да го покажем леглото. Това е моето легло. Както виждате, има дупка и там. Покажете. Изчакайте. Сега идвам. Само да се изоринирам. Вие стойте тук. Ей, това е селенчето. Здрасти, селене. Чао! Повече няма да идвам тук, като снимам. Интересно е. Но е малко зафлатяващо. Тук! Не там! Това куче май не иска да стане звезда. И аз също! Бягай! Ще ми се кане! Сега е време зърно за кокошки! Сър, ти го не мислите, че това е зърно за кокошки? Това мисля, че е айна за кравите. Не, това е чичо повече. Иди. Така. Преди Време е за да не е мъртъв. най-любимата игра на всеки. Скачане по стълбата. Какво? Хуля-ла-ла, ха-ла, хуля-ла-ла. Сега седна в леговището. казва се легло. Ако не искате да ви поправя. Мамко, как чак да падна? Не искате? Не. След малко ще бъде градски живот. Това куче май се прави деца. Сигурни ли сте, че това куче е Втора мъж? част почва. Сега, тук има зомбита. Където и да срещнеш. Има зомбита. Сега, ето готово. Аз имам така. Трябва да игра. Явно игрите на зомби и трошачки са добри. Се върви. Много си бавен. Хайде по-напред. И сега последната част с най-обичания Слендър. Слендръшко! Здравей, там стима са къпа. Ое, малка ти. Ое. Тази вода. Ние отиваме да си скендваме. От канала. Ое. Той идва. Ето защо той е мръсен.